Това е текста, който определя правомощията на омбудсмана. Виждате, с предвидените в закона средства се застъпва тогава, когато с действие или бездействие администрацията, държавна, общинска, лицата, на които е предоставено, както виждате, е възложено да предоставят обществени услуги, нарушават правата на гражданите. Всъщност именно този текст дава право на омбудсмана да се бори срещу монополите. Защото това е всъщност голямата битка, която омбудсмана и лично госпожа Манолова води от началото на своя мандат. Топлофикация. Електроснабдяващите дружества. ВИК. Софийска вода. Изобщо всички тези, които по силата на закона предоставят обществени услуги, но очевидно не до край защитават обществения интерес. Специално мога да ви говоря за битката с топлофикация. Тя продължава. Тя започна от първия ден в мандата на госпожа Манолова и продължи и вчера, включително тя отново беше в КЕВР във връзка с поскъпването на газа, което някак си няма ясна обосновка, за да пита защо ще бъде увеличена толкова много цената на тази услуга, особено, както се разбра, ще бъде усетена от потребителите на топлофикация. В приемната си задължително имам поне 3 души с жалба от топлофикация. Независимостта на омбудсмана. Изключително важна, за да може омбудсмана да работи спокойно. Омбудсмана е независим именно за да може да оказва натиск върху институции. Защото всъщност работата на омбудсмана, защитавайки правата на гражданите, е да притиска институциите да си свършат работа. Както ви казах, всички институции са длъжни да предоставят информация на омбудсмана във връзка с проверките, които той извършва. Между другото, омбудсмана извършва проверки не само в администрацията, извършва проверки в затворите, защото това е част от мандата на омбудсмана, но между другото, госпожа Манолова извърши една проверка и в един частен арбитраж. Един ден просто внезапно влезе там и ги провери. И установи, че те нямат нито архив, нито пазят някакви документи и че за една година този частен арбитраж е постановил 120 000 решения. За 365 дни са постановени 120 000 решения. Значи, представете си, те са работили по празници в почивни дни, разделете на 365 дни, по колко решения на ден този арбитраж на конвейер е постановил, като тези решения са задължителни. Те се ползват с изпълнителна сила и съответно гражданите, които са осъдени от арбитраж, много често без да разберат, могат да бъдат наложени такива санкции, че да бъде удържани примерно 50 лева от пенсията в размер на 200 лева на един пенсионер. Нали си давате сметка колко чувствително и някак си много несправедливо. Една от големите победи, които всъщност институцията на омбудсмана има и лично госпожа Манолова е свързана с намаляването на юрисконсултските възнаграждения, когато става въпрос за потребителски спорове, от 350 лева веднъж два пъти за различните инстанции, те бяха намалени на 50 лева. И другата голяма победа е изключването на потребителските спорове от компетентността на арбитражните съдилища. Както и изисквания за арбитрите. До тук всеки можеше да бъде арбитър. Всеки от улицата хвана, без никакви изисквания за опит, за някакво образование, за някакъв опит при вземането на решение, а те касаят човешки съдби. Това са част от правомощията. Препоръките са изключително важни, които омбудсман направи до институциите, до всяка институция може да направи, с едно изключение – съда. Омбудсмана няма право, а и не бива, да се намесва в правораздавателната дейност на съда, но въпреки това, тогава когато се касае според мен, и аз особено като бивш министър на правосъдието, към темата съдебна реформа имам така пиетет, съвсем наскоро правихме една кръгла маса по темата за медиацията, знаете, свободите и мирното доброволно решаване на спорове извън съдебно, което във всички случаи ще разтовари много сериозно съда, а и ще даде възможност за по-бързо решаване на споровете. И изпратихме препоръка до министъра на правосъдието за това реформата съдебната да тече и в тази посока, с конкретни набелязани стъпки. Но тогава, когато има висящо дело, жалбата на гражданина е недопустима пред омбудсмана. Съда е независим също така, както и омбудсмана, и никой не може да се намесва, да взема отношение, да коментира, да оказва натиск върху съдиите, когато те правораздават.
Темата за доверието в съдебната система също е една различна и много важна и много дълга тема, върху която, разбира се, може да се спрем. Още едно правомощие. Предложението до Народното събрание и Министерски съвет за ратифициране на международни актове. Такова правомощие вече беше използвано от омбудсмана миналата година, когато беше направена препоръка да бъде ратифицирана Истанбулската конвенция на Съвета на Европа, която се занимава с домашното насилие. Тя беше подписана именно във връзка с препоръката на омбудсмана миналия април и сега очакваме да бъде ратифицирана и ще продължим натиска върху институциите това да се случи. Защото много жени, а понякога и мъже, се оказват жертва на домашно насилие и много често се оказва, че децата са свидетели на това домашно насилие, освен че са жертви, те са и свидетели и това се оказва с много пагубно въздействие върху тяхната психика. Като казвам деца, защита правата на децата. Специално правомощие на омбудсмана, специален ангажимент по отношение на правата на децата, всички права на децата, включително и правото на детско участие. Темата за защита на правата на децата е много дълга, защото те всъщност са едни малки възрастни по отношение на правата, които притежават. Много малък и ограничен е кръга на правата, които те нямат. Примерно правото на глас до определена възраст, до довършване на пълнолетие. Но всички останали права и особено основните права на децата са такива, каквито са и на възрастните. В този смисъл едно интересно право, за което не знам дали сте чували, е правото на детско участие. Правото на децата да участват в вземането на решения. Между другото, в Норвегия имат много дълга практика за това как децата участват. Наистина участват в приемането на закони, които ги касаят. Сформират се фокус групи от деца, детски омбудсман да разговаря с тях, взема тяхното мнение и децата дават своето мнение за закони, които ги засягат. И беше много интересно за мен, когато бях в Норвегия миналата година, говорих с детския омбудсман и тя каза, знаете ли, понякога ние не си даваме сметка, правейки един закон, какво е важно за едно дете. Примерно важно е за едно дете то веднага, незабавно да бъде изведено от семейството, ако вътре има насилие упражнявано върху него. Само, че никой не се е сетил и едно дете е казало, че за него всъщност е било много стресиращо извеждането от семейството, не толкова защото е било изведено внезапно, а защото не е могло да вземе своята любима играчка. И то се е почувствало ужасно стресирано, защото играчката, с която то се чувства сигурно и защитено, е останала вкъщи и то е отишло неизвестно къде. Но един възрастен очевидно няма да си даде сметка, че играчката на детето е нещо, което за него е много важно, но децата чувстват по този начин проблема и ето това е нещо, което се взема предвид. Националният превантивен механизъм, между другото, той е създаден, това е една дирекция в институцията на омбудсмана, която е създадена във връзка с действието на една конвенция, това е конвенцията на ООН против изтезанията и други форми на нечовешко отнасяне и наказание. Между другото, омбудсмана проверява затворите, правата на затворниците, вярно е, че това не е много популярна тема. Между другото, вече има едно осъдително решение от съда в Страсбург миналата година, юли месец, срещу България, за това, че лишените от свобода нямат право да присъстват. Въпросът е конституционен, т.е. изисква промени в конституцията, но България вече е била осъдена миналата година по този въпрос. Когато една държава е осъдена от съда в Страсбург веднъж, тя ще бъде осъдена и втори, и трети, и пети, който ще се стигне до пилотно решение, докато не бъде отстранено нарушението. Тази година за първи път годишният доклад на омбудсмана съдържа една самостоятелна глава, която се отнася до наблюдението на ефективното изпълнение на конвенциите и в тази глава много голяма част заема именно темата за неизпълнените решения на съда в Страсбург. Ако имате интерес на сайта на омбудсмана, може да видите доклада. Омбудсмана може да се бъде сезиран от граждани, но може да действа и по своя инициатива. Подобно на прокуратурата, гледайки едно сутрешно предаване в сутрешния блок, омбудсмана може да се самосезира и от колата директно да отиде и да направи проверка в един детски дом, в една психиатрия, каквито случаи е имало между другото и това е правено в реално време. Сутринта се показва казуса по телевизията. Половин час по-късно омбудсмана и негов екип вече са на мястото, където се извършва нарушение, особено там, където има деца. Няма да ви занимавам дълго с правомощията на омбудсмана, само ще ви кажа, че когато жалбата постъпи
в институцията на омбудсмана. Тя се обработва от екип от експерти, които правят проверка. Един месец е срока, в който може да бъде направена проверката, при по-дълги случаи 3 месеца. Обикновено проблема не е правенето на проверка от страна на омбудсмана. Проблема е това, че институциите се бавят със своите отговори. Годишен доклад прави омбудсмана всяка година 31 март, както и тази година току-що внесе в Народното събрание, въпреки че в момента то не е конституирано, но официално ще бъде внесен в първия ден, в който вече има Народно събрание, но така или иначе в деловодството на 31 март омбудсмана внесе сега в петък своя годишен доклад. Ще видите, той е доста дълъг, към 230 страници, обхваща всички въпроси, по които омбудсмана е работил през годината. Между другото, омбудсмана публикува и тематични доклади. Един от интересните доклади, които бяха публикувани миналата година, е свързан с така наречените непридружени деца. Не знам дали сте чували за тях. Това са децата, бих казала, набежанци, защото те са самотни деца. Те не са придружени от своите родители, но това са децата, които влизат на територията на България с бежанци. И обикновено се оказва, че те са, грубо казано, прикрепени, пришити към някакви възрастни, но в разговор с тези деца се оказва, че това не са техните родители, че те пътуват сами, че никой не се грижи за техните права, че те пътуват през България, за да стигнат, примерно, до Норвегия или до Германия, че тези деца могат много лесно да станат жертва на трафик, те са деца, които са застрашени, че никой не води статистика колко деца преминават през един център за бежанци, колко време престояват там и как си тръгват и изчезват. И какво се случва с тези деца след това, защото всъщност някой ги придвижва, кой плаща за тяхното придвижване, къде отиват тези деца. Тоест, това е един много сериозен социален проблем. Да, тези деца не са български граждани, но те са човешки същества, изтъпили веднъж на територията на България, някой трябва да се погрижи за тях. Имаме много теми, свързани с бежанците, които също, ако ви интересуват, можем да говорим. И между другото, още една дейност на омбудсмана. Всяка седмица почти омбудсмана е извън София. В изнесена приемна, в място, където се среща с граждани, защото не всички могат да пътуват и да стигнат до София, омбудсмана ходи при хората и слуша техните проблеми със свои екипи. Нямаме време в момента, но аз споделих с професор Михайлова, че можем да направим някаква отделна лекция по темата за корупцията и противодействието на корупцията. Темата е интересна в лошия смисъл на думата, но наистина е дискусионна. Омбудсмана няма конкретни функции, свързани с противодействие на корупцията от закона. Но така или иначе, всъщност той се занимава с противодействие на корупцията, доколкото е ангажиран с въпросите, свързани с лошата администрация. Много често се оказва, че за всяка лоша администрация, за всяка недобре предоставена услуга от страна на администрацията се крие корупционна схема, дребна корупция, голяма корупционна схема, която вади пари от бюджета, вади пари от нашия джоб и ги слага в нечий друг джоб. Тоест изтичането, публичното, непубличното разходване на публични средства е много сериозен, корупционен по своята същност проблем. Така че по темата за лошите практики в администрацията можем да говорим много. Още повече, че корупцията нарушава правата на човека. И то всички права на човека, не само икономическите и социалните права. Корупцията нарушава и културните права, и правото на живот в определени случаи, особено в, примерно в бедни държави, каквито са африканските държави, да, ние сме далече от тях за щастие, но там корупцията означава смърт. Там корупцията означава липса на здравеопазване, липса на достъп до здравни услуги. За съжаление, тук можем да си говорим за тези въпроси. Корупцията означава това, че няма ваксини за децата и те умират. Тоест, това са много сериозни проблеми. Ето ви работата на омбудсмана в цифри. Аз мога да ви говоря до утре за това какво прави омбудсмана. Обаче, когато цифрите говорят, всички мълчат. Граждани, които са потърсили, това е статистиката само за 2016 година, извадена от доклада на омбудсмана. Виждате, почти 30 000 граждани са потърсили помощта на омбудсмана през тази година. Граждани, които са приети лично и са консултирани в приемната. 17 000, малко над 17 000. Броя жалби за миналата година, над 10 000. И това са тези, които са обработени, а получените са още повече.
Жалби от потребители само, защото потребителските права, както ще видите, са много сериозно накърнени в България. 11 законодателни инициативи. Темата за законодателната инициатива на омбудсмана е много интересна, защото, разбира се, омбудсмана няма законодателна инициатива и това е ясно за всички юристи, но това, което прави в момента институцията на омбудсмана, госпожа Манолова нарича косвена законодателна инициатива, няма такъв термин, разбира се, официален, обаче омбудсмана има право да прави предложения до Народното събрание и до Министерски съвет за приемането на закони, свързани с защита на правата на човека. И този омбудсман се възползва с пълна сила от това своя правомощие, като наистина прави текстове. Много често текстове се обсъждат и в консултативния съвет с спора между членовете на консултативния съвет за това, че текстове не могат да бъдат изпращани и мнението на госпожа Манолова, че тя има право дори да каже какъв да е текста на закона, който да бъде предложен за приемане на, от страна на Народното събрание. Между другото, именно по този начин арбитражните съдилища бяха изключени от компетентността на, т.е. потребителските спорове бяха изключени от компетентността на арбитражните съдилища с проект за промени в закона, който беше изработен именно от омбудсмана и харесан, грубо казано, от депутати, които го внесоха в парламент. Ето ви постъпилите жалби, как расте броя на жалбите в годините. Виждате, безпрецедентно висок е броя на жалбите за миналата година. За нас това означава повишаване на доверието на гражданите в работата на омбудсмана и на институцията на омбудсмана. Малко е дребно, но това е разбивка на жалбите през 2015-2016 по сектори. Както виждате, абсолютно първенство в жалбите държат правата на потребители. Включително нарушения от мобилни оператори и от топлофикация тук и така нататък. Между другото, по темата топлофикация ние сезирахме включително и европейските институции, и Европейския комисар по правата, по правосъдие и защита на потребителите с искания конкретно да вземат отношение за защитата на потребителите в България. Интересен беше отговора на Европейския комисар по правосъдие.